Здравейте и днес има ново видео, което е на играта That Level Again. Играл съм играта, защото исках да я разуча и съм стигнал до не помня кой е левел, но това е първи левел и се минава много бързо. Try more. Така, сега какво трябва да е това? Може би да умра отгоре? Не знам. Не се получава. Ясно! Така, just press on it. С пръст? Да, с пръст. С пръст става, натисна го с пръст. Така, back. Какво? Да! Така, наобратно. Try dying. Добре. Може би да умра върху бутона. Да, ето така се получи. Знам за тази игра, че когато ти дава условията горе, както например това Don't Touch It, буквално трябва да ги приемаш колкото се може по-буквално. Иначе няма да press harder. Сега, значи трябва да натисна по-силно. И това какво ще... Може би да скочи отгоре? Да, ето получи се. Така, имаше реклама. Но няма значение. Между другото, забравих да кажа, че това ще ми е първото умишлено дълго видео, защото имах инцидентно такова преди 2 дена, който исках да се получи като шорт, но аз не знаех, че ще стане дълго видео. Принципно не знаех, че шортовете трябва да се получи 6 секунди. Така, без излишни подробности. Сега, тук са разбъркани бутоните. Чай малко. Сега, скока ми е наляво. А пък надясното ми е скок. Така, добре. Сега, така, не. Така. Скачам, давам така. И го минах. Така, на 9-то. Фастър. Какво? Ще изгледам един тип, който е с реклама. Така, рекламата мина. Така, lift the gates up by pressing the button. And hurry. Така. Gates, не се сещам какво означава. Така. Така, pressing the button. And hurry. Добре. Значи няма скифон левел, въпреки че имам така възможност. Това какво ще рече? Чай. Така. Ето, да, така. Така и го минавам. Айде. 10-то. Контрол. Как бе? Добре, това го движа с пръст си, ама като не натискам тия, просто трябва да го местя, просто нямам точка отгоре. Добре, сега. Така, бутона и така минавам. Прес пауз. Добре. Да, паузата е преместена. Чай. Като натискам бутона, нищо не става и като мирам върху него. Значи, ако отида при паузата... Да, те затова са... Вижте сега как ще премести, като отида на следващия. Ето, видяхте ли? Bad weather. Добре, защо съм толкова... Бавен! Така. Добре. Така, нок. Добре, чай. Може би така. Нок, нали? Чук. На вратата. Чук. 2 пъти отгоре трябваше да натисна върху. Най-вероятно фразата ми се отрязала, защото имаше реклама. Да. Карай. Така, don't trust your eyes. Сигурно има друг изход. Не знам, да не вярвам на очите си. Използвай телекинеза. Тук сигурно от менюто нещо. Не става.
Ако преместя този бутон, аз как да... долното... Да, добре. Аз мога го местя и така. Това е яко. Добре, тъй. Игнорирайте това. Оп. Тъй. Сега го ползваме и така. Опа. И просто... за малко. Така. Sometimes you're Mario. Добре, и какво прави сега Марио? Яхо. Какво ще рече това? Добре сега, какво трябва да се въртя по... Като завърша ниво, трябва да се въртя по пилон ли, какво? Какво трябва да е това? Там като чупи уния. Луки бокс ли се казват, не знам. Шабидор. Звуката сякаш я удрям като тия при нея, ама... добре! Трябваше да ударя на няколко пъти. Ясно. Save the jumps. Добре, не знам. Danger! Чай. Добре, значи шиповете просто тръгват. Ако ги изразходя... Да, това е добра тактика, ако ги изразходя. Да, те сега свършиха. По чиста случайно спаднах. Добре, карай. На 19 левел съм. За 8 минути съм минал 19 левела. Добре. Да, 9 минути. 3, 2, 1, 9 минути. Ама аз имах и подготовка сигурно 3 тъйче. Карай. Добре. Опа, добре, да се махат. Така. Те и отдолу има! Колко коварно! Така. Сега той шипше на такова, да, така. Така, да. Баш така. Не. Добре. Това го минах на късмет. Това беше на късмет. 100% късмет. Северсо, добре. Имаше реклама и пак ми се отрязала фразата. Ще започна наново. 20 левел, Save your soul. Спаси душата си. Като чакай с пръст. Точка. Това се как? Добре. Това е Морзов код. Не. Стига Добре. Морзов код. Душа. Пиропасност, какво се прави? Какво е правилно? На корабите. Знам, че Морзовия код се използва на кораб. Поне така си мисля. Сметки. Математика. Чизбургер. Чизбургера кой има? Чизбургера има майонеза. Чизбургера има кетчуп. Кетчупа и майонеза какво са? Сосове. Сос на английски как е? SOS! Трябва да напиша SOS. Добре. 1, 2, 3. Продължително. 1, 2, 3. Сос. Прекрасна логика. Мун. Аз сякаш съм на луната. Стига, Добре. Так му казах, че е лесно, че се самоубил. Което се чува върти. Гравитация. Значи. Така, сега така и... Добре, не нацелих бутона. За там надясно да вървя. Окей, just give up. Добре, това какво ще рече? Разбирам, ама не разбирам. Така, трябва да е възможно най-буквално. Ако просто... Така. Не знам, нещо такова. Така.
Не, да ти изключим музиката. Само музиката. Така. Вибрациите. Не. Така. Не знам, ще почна левел от начало. Аз на кой бях? Май бях на 22. Play with gravity. Не съм на този. 24. Like a library. Не съм на този. 23. Окей, just give up. Така. 23. Така. Options не. Еми, ще ми се наложи да изгледам един туториал в YouTube. Някак. Чао! Добре, и изгледах туториала. То туториал ли е? Какво е? Да, не знам. Реално това, което трябва да направим е да отидем в менюто и даваме на левели. И сега отиваме просто на следващия левел. Готово. Това е. Like in library. Добре, в библиотеката какво се прави? Какво се прави в библиотеката? Четат се книги. Нали? Вземаш книги. Прати глоби. Не знам дали се чу на записа на една музика, много ма дразни. Тя звуци. Значи. Сега. Какво се прави в библиотеката? Четат са книги. И колкото се четат. Значи ти си ги взимаш за вкъщи. И... То е било отворено. Кога се отвори? Защото си изключих звука! Защото в библиотеката е тихо! Moon and one jump. Опа, сега тук правите, опа, бързо ста. It's simple, ма друг път. Звъннаха ми. Нали, звъннаха ми просто и трябваше за малко да поспра. Така, it's simple, 26 левел. Така. Ами, всъщност сега, като се замисля, това ще е част първа от играта That Level Again. Всъщност, като цяло играта има 1, 2 и 3, но не съм сигурен дали има 4. Това беше първото мислено видео. Абонирайте се за канала, лайквайте видео, не знам. Чао!